Непочивалене тъжи, но помни и проклинай синето росево долно алчно и под карските му кори, както и твоето семе, маме. Ао, да се и милионите и в Драгалевци, и в Банкя. Дано да имам честни приятели от ФБР и в щатите. Имението ми на Хаваите да запазят. Виваля магнитските санкции. И на Борисов сините си шиват в България. Аз искам виза за USA. Там, дето бегахме от свинята Джорова Севлиевска и Бойко свинята.